Ние сме грешници. Всеки един е грешен, аз също съм лъгал, ти си лъгал, всеки един е лъгал, дори не го осъзнава. Ние сме грешници, със сигурност да си добър човек не е това. Да си добър човек е да правиш повече добро, отколкото зло, ако мога така да го кажа. Всеки греши, има грешка, има прошка. Въпросът да бъдеш добър човек, това е да помагаш, да успяваш да дадеш част от себе си. Да не пожелаваш съдбата на близко. Знаеш какво значи да добър човек? Не да правиш някакви големи неща. Сега да мина по улицата да се усмихна. Здравейте, приятели! Преди да започнем с подкаста, искам да благодаря на Хотел Емпориум и Теодора Янева, че открихме първия сезон на нашия подкаст. Подкастът с Беба може да го гледате в YouTube, който вече е качен. Много ми хареса как мина първия епизод и затова поканих Виктор като втори гост. Здравей, Виктор! Здравей, много ти благодаря за поканата, благодаря и за това, че имам възможността да съм тук, да съм един от първите хора, които те гостуват. Искам да поздравя нашите зрители. Това е един нов проект, в който вярвам, че има голямо бъдеще и последвайте канала, следите неговата работа, има за какво. Още веднъж благодаря ти. Последвайте него и Хотел Емпориум. Как си? Ами, ти знаеш, аз пътувах от София. Знам. Мога да кажа, че са супер. По принцип трябва да изглеждам в Белград, Да. обаче забравих, т.е. останах в едната кола, ризите саката, дойдох с другата кола и като цяло пак съм готин, така Няма нищо. Аз тук съм си подготвил едни въпроси, които сега ще ги кажа. И Беба я питах първи въпрос. Какво преживяване за теб Big Brother? Big Brother за мен е една, мога да кажа, мечта. Мечта, защото не толкова нали, като формат, който съм искал да вляза, а като усещане, което съм искал да изпитам. Винаги в живота ми съм търсил дозата адреналин. Тук намерих прекрасно място, за да създам такава комфортна зона за адреналин. И това може би беше едно от най-хубавите неща, които ми се случва в последно време. Да. С кой откъде ще поддържаш връзка? Мога да кажа, че с всеки един имам добри отношения, но най-много поддържам връзка с Атижа, с Беба, Да. нормално да, с Пепи, Анджела и Воня, абсолютно всички. Всички. Ти ще кажеш в някое друго предаване инфлуенсърски лагер. Да, там смятам, че успях да покажа друга моя светлина. От 16 човека бяхме общо, 15 от тях казаха, че аз съм бил най-забавният човек. Да. Така че има нещо различно от образа, който беше изграден в Big Brother. И смятам, че още много мога да дам на аудиторията. Но беше едно много добро приключение за мен. Да, като един спортист би ли влезнал в игри на волята? Смяташ си такова нещо? Аз съм опитвал, трябва да съм честен, опитвал съм много пъти преди години. Все нещо не ме е достигало тогава. И може би ако тогава бях влязал в игра на волята, нямаше да мога да вляза после Big Brother. Да. Така че моето се е стояло там. А сега за бъдеще ли бих влязъл в игра на волята? Ако се подготвя добре физически, защото там трябва да имаш много голяма издръжливост и да не си подвластен на емоциите толкова много и на глада. Да. Все още не мога да го контролирам толкова добре, но смятам, че бих се справил прилично и там, така че защо пък не. Добре, за да се представиш на кастинг добре, какво трябва? За мен трябва едно единствено нещо. Това да бъдеш себе си, да не те е срам от това, което си, да си гордееш с това, което си, да заявяваш това, което си и не трябва да имаш притеснение абсолютно никакво, защото ако някой те хареса такъв какъвто си, Да, дали ще си, не трябва да играеш роля, защото беше една такава къща, примерно как бях в Big Brother. Няма как да оцелеш, че ако играеш роли. Ти ще играеш роли, окей, 1, 2, 3, 5 дена и после. Точно, че ти. Абсолютно. Така че за мен е най-важното нещо на всеки един кастинг и като цяло в живота да бъдем себе си. Добре, ти сега от Бургас и преместил в София. И отвори салон. Аз като цяло съм дете на света. Вече не съм дете, вече съм мъж на света, но да, като студент съм живял 5 години в София, после заминах в чужбина, бях в 4 различни държави. Добре. Швейцария, Шотландия, Нидерландия и Финландия. Така че реших отново да предприема тази стъпка в моя живот на нещо ново. И след кратък престой от 2 години в Бургас реших отново да се върна в София.
само че стартира вече собствен бизнес. Шалом. Да, той е бюти център, защото имам, както имам барбършоп горе, така имам и женски процедури долу. Смятам, че вървим в правилната посока и нещо, което го прави с сърце и душа, Да. винаги ще придобива смисъл и винаги ще успява да работи. Ти си колега на майка ми. Тя Така. има много интересна професия, жената бербер. Това е супер! Браво, значи какво да си говорим после. Да. И това прическа модерна сега. Коя прическа модерна? Ако трябва да съм чист, блъскат, в смисъл, как да го обясня нашите Твой зрители. тип. Да, такъв тип, като моите, много често срещам. Но преди 2 години, като те бяха топ. В Бургас в момента това са най-известни, защото ние в Бургас сме малко 5-6 години по-назад. Да. Как се чувства в хотел Емпориум? Ти не успя да си настаниш, ти си бил вече тук. Аз съм бил присъствал съм, но не съм нощувал тук. Но ще имам тази чест и със сигурност смятам, че ще отговоря на изискванията, които имам, защото има много голяма заявка, които ще бъдат покрити по всичко и често. Да. След 5 години как се виждаш? Толкова много изяви, работа. Това е един много дълъг период от време, ако трябва да видя себе си преди 5 години, за 5 години в бъдещето. Ще кажа как искам да се видя. Искам да се видя като един, ще кажа успешен човек, не успешен бизнесмен, защото звучи грозно. Един успешен човек, аз не съм малчен. Искам да съм добре аз и моите близки, ако мога да помагам на всеки един останал. Да имам здраво, дори да не е семейство, начало на някакъв тип взаимоотношения и дай Боже, нали, бременна жена, деца, Добре. на този период в живота ми. Сега като се виждаш, ако можеш да кажеш нещо на Виктор и Big Brother, какво би било то? На малкия Виктор, на тебе като дете. Аз като дете. Ако трябва да съм 100% откровен с теб, може би да не се доверявам толкова много. Защото аз прекалено много вярвам в доброто на хората, вярвам в добрата енергия, в чистотата на съзнанието, в директните разговори, без подледни мисли. Може би да бъде една идея по-мнителен. Това е нещо предателство, което не харесваш. Да. Има ли нещо друго, което не харесва толкова много като предателство? Като предателство? Да. Лъжата. Благородно. Благородна. Благородна лъжа единствено за мен е благородна лъжа. Е това, ако не знам, не мога да кажа, че е благородна лъжа. Дори лъжа. Дори да лъжата се е лъжа. Да. Добре, значи за теб добър човек е да не лъже, да не предава. Не. Ние сме грешници. Всеки един е грешен. Аз също съм лъгал, ти си лъгал, всеки един е лъгал, дори го осъзнава. Ние сме грешници, със сигурност да си добър човек не е това. Да си добър човек е да правиш повече добро, отколкото зло, ако мога така да го кажа. Всеки греши, има грешка, има прошка. Въпросът да бъдеш добър човек, това да помагаш, да успяваш да дадеш част от себе си. Да не пожелаваш съдбата на близки. Знаеш какво значи да си добър човек? Не да правиш някакви големи неща. Сега да мина по улицата да се усмихне. Да. Това за мен е добър човек. Когато да приема тази усмивка, моят ден тръгва по съвсем друга посока. Енергията ми става различна. Даже тези малки неща те правят добри хора. Така че за мен не трябва много да си добър човек. Трябва просто да умееш да се поставяш на мястото на другия, в обувките на другия. Имаше едно видео, където ти даряваш пари. Не, на Владимир Шакотолчето, бездомник. Аз Даваше храна, това е много хубаво. аз, сега как се е разбрал, като цяло, аз през годините, такива неща не се говорят, не се стъпват, те се остават самите дела да говорят. Да, просто така беше спорадирва. ситуацията, аз даже тогава прекъснах видеото, за да може точно да се вижда какво съм му дал, каква сума, нали, храна, не иска да се вижда какво давам на човек. Просто иска да покажа за това видео как един такъв човек, който е в нужда и няма как храним бездомни животни с малкото, което има. А хората, които хвърлят храна, колко да хранят животните. Да. Като цяло съм много за благотворителността, много за, както казах, да помагаш, но не да се афишира това нещо. Въпреки, че дори ако може това да стане някакъв вид тренд и да е модерно, да се
прави добро, дори и с камерата, Да. пак е по-малкото зло, пак ще помогнеш по един или по друг начин. Той човек ще се нахрани. Въпросът е, че когато искаш да направиш добро, трябва да остане... Нали, аз съм винаги от типа хора, които поощрявам доброто. Тоест, ако видят, че ти си направил нещо добро, със сигурност ще го поощряват, защото много е лесно в днешно време, когато сгрешиш да ти кажа, той е виновен, нали, той е лошия. Да. Също трябва да се прави с доброто. Но благотворителността е така нататък, е хубаво да увлечеш максимално много хора с чисти сърца, които ни търсят имидж от Точно с цялата. Влади. Хора? Знаеш го точно с Влади? Да. Той е много хубав човек. Да. При него е друга идеята. При него идеята е да покаже, че тези хора са там, да не ги подминаваме всеки ден, да не се слушаме в техните съдби, защото те там... Колелото на живота е нещо много странно. Днеска си тук, утре си там, не знаеш дали утре няма си на улицата, днеска може да си горе, утре долу или обратната. Така че ние трябва да показваме, че тези хора са там. Или животни, или каквото и да е. Добре, сега има малко близ въпроси. Ти като човек, който си преживял много неща, ако беше песен, коя песен беше бил си ти? Ако кое? Ако беше песен, Песен, да. коя песен ще си ти? Много хубав въпрос. Това е въпрос, който не ти го даде предварително. Ами аз искам съм честен откровен. Да. Нарочно не погледнах въпросите. Не, че тук по този 2 часа не може да ги видя. Да. Защото аз не обичам да подготвям, аз обичам да се казвам това, което е на сърце до душата, Кажеш моментално. какво ще ти? Да. Коя песен? Lost Yourself на Eminem. Кой? На Eminem, Lost Yourself. Не губи себе си. Добре, ако можеше да бъдеш, ако беше 3 думи, кои думи ще ти? Които ме описват най-добре. Да. Упорит, много упорит. Много упорит. Амбициозен. Да, упорит, амбициозен и мога да кажа, силно е да го заявя, но човек, който се старае да бъде добър. Да. Значи ти работиш много и си работоголик. Но, ами, по принцип да, цял живот съм работил, даже от много малка възраст бях на 2, 3, 4 клас. Кой да мета по едни сторежи, няма да забравя. По едни сторежи приключва обекта и от 8 етаж до първия мета, така да мога да изкарам някакви пари, да там да помагам на семейството си. После записах в математическа гимназия. Аз съм завършил от математическа гимназия в Бургас с доста приличен успех. И работя от 15 годишен. Вечерта карах нощни смени, през деня ходих в училището и постоянно бях така. Вечерта в един сот работих тогава. Да. Взимахме едни смешни пари, но си да си помагам поне, да. И през деня на училище завърших се образование по този начин, 2 години изкарах. Не прави подкаст. После заминах в София да уча висшо. Записах, много исках да занимавам с спорт, записах от една спортна академия и междувременно пак съм работил, винаги съм работил в поне 2 места. Защото смятам, че ако един човек иска да е успешен, трябва да изгради една силна дисциплина, а колкото и грозно звучи, нали, работата изгражда тази дисциплина. Нямал съм детство, мога да кажа така, че моето детство не е било като повечето, но пък много по-рано се изградих като човек. Като характер. Да. Добре, разкажи ми за твой подкаст, че ми е интересно. Ами, аз Какво ти стартирах. трябва, за да имаш един подкаст? Какво ти трябва? Да. Трябва да ти желание. Значи сега доста нали, не омалъжавам по никакъв начин труда на всеки един. Сега малко по-лесно да стартираш подкаст. Всеки втори. Когато аз започнах 2017 година, ние бяхме точно 2 спортни подкаст. Това бяхме моя детски човек Виктор Ангел и легенди. Така че това бяха 2 спортни подкаста. Даже мога да ти разкажа една история, имам време, така ще кажа. Значи аз през това време бях треньор на един много популярен български певец, много добър човек, Галин, поздравя брат. И тогава ми дойде идеята в мен. Защо да не го направя? Искам по някакъв начин да давам трибуна. Имах среща с едно дете, т.е. ние бяхме деца тогава, на един тинейджър, който беше завършил, който беше станал шампион на България по борба. И разбрах, че той няма пари да отиде на Балканско. И това нещо много ме жигна и си казах, защо да ни показвам историите на тези хора с цел да им помогна, ако мога. Защото в нашите медии тогава се въртяха телевизията, не само неща, които, да, клюки, неща, с които бързо можеш да станеш по-популярен. И затова си казах, окей, събрах се с много правилни хора,
Единият беше фотограф, момчето не беше снимал такива неща. Втория, просто събрахме един екип, да, но с голямо желание. Първият ми сезон беше ударен. При мен са гостували Терил Полев, Едмон Назарян, Биляна Йотовска, културисти Христомир Христов, Добри Делев, актьори Ивайло Захариев, Ники Илиев, всякакъв тип хора, шампиони. Над 70 гости са имали. И теб Галина не те мотивира да го направиш това? Ами, той беше един от хората, при него беше друга мотивация там. Аз още един път бях казал в един друг подкаст точно това, но то остана може би скрито, така че пак ще го кажа. Той е един уникално добър човек. Никога не афишира с добротата си, но аз съм бил свидетел как в 3 часа вечерта той ме събужда и ми каза: брат, ставай, трябва да ходим там до някакво село. Но какво се случва, ще разбереш. Тръгваме 3 часа вечерта до едно село, пътуваме 2 часа, вземем едно детенце, което беше му надвазал мисля, вода в дробовете. И на часове качихме ги, гаскам тук да мисля, бяхме в болницата, искаха 20 000 лева тогава за операцията. А те са от бедно семейство. И няма да забравя как той изкара 10 000 лева от себе си и извън на един друг човек, с който работиха заедно, да му даде още 10, после с участие да ги изплати. И никой не разбра за това нещо. Да. И вярвах, че това нещо, такъв тип хора трябва да може да останат във всяко, но трябва да се показва доброто. И това беше другата ми мотивация, която да го направя, защото аз в подкаста ми интервю, както взимах, аз гледах винаги да се опитам по някакъв начин да намеря спонсори или по някакъв начин да осигурява възможност да замина. Да. Това ще бъде ли си, че искаш да се каже за Галина? Няма абсолютно проблем, да. Добре. Че какво беше тук? Аз не съм казал нищо лошо. Да, не, че не е било казано в друг подкаст, само на един подкаст ще го казвал. Сега съм го почувствал, искам да го кажа. Добре. Предразположил съм, казал съм. Да. Четеш ли книги? Дали чета книги? Сега всеки един ще тръгне, че обяснява как е прочел 200 книги в живота си и така нататък. Не, моите книги са живота ми на улицата, навънка, черпя знания от всеки един. Смятам, че съм компетентен в много области, колкото и да изглеждам, моя крайен образ да изглеждам като проста батка от моя родник. Но смятам, че няма по-добър учител от разменната реч с много по-мъдър човек от себе си. Така че, да, чета, но рядко. Последната книга, която съм прочел, може би моята любима книга. Филми? Да. На Наполеон Хил, Мисли за богатяя. Добре, филми. Не съм станал богат, нито много мисля. Да. Филми дали гледам? Да, имам и любим филм и любим актьор. Любимият ми филм е Мъж под прицел с Дензел Вашингтон. А любимият ми актьор за драма със сигурност е Дензел Вашингтон. Защото това е един феноменален актьор. Но може би, ако трябва да съм честен, няма филм, който да съм изтървал с Кевин Харт. Комедия актьор. Това за мен е най-добрият комедия актьор. Ти ще играеш в някакъв филм. Моля? Да. В някакъв филм играеш. Да, така е, в 2 филма ще участваме. Единият е премиерата на 17 октомври, другия е премиерата на 31. На 31 октомври, да, ще участвам в Вампирите от Норич. Това е първата Да, също да. Това е първия фентази комеди в България, който ще бъде сниман след. И другия е с Бема. На 17, да, там е епизодична роля. Ти имаш някаква така подготовка? Трябва подготовка? Ами имаме сценарий, да. Къде съм как? Такива учили, курсове. Аз ходя на такива курсове актьорски. Да, сега при мен в живота ми много често са стекли по различен начин повечето от обстоятелствата. Като бях на твоята възраст, майка ми, защото човек на изкуството и тя също като мен, аз защото пиша стихотворения, книги. И майка ми подобно на мен също човек на изкуството. Тя чете много книги. Ако аз не чета толкова книги, тя чете много книги. И си ми е казал, ти си страхотен актьор, ти си готов за актьор, трябва да влезеш надпис, трябва да влезеш надпис. Много смисъл, между другото, когато завърша да вляза в надпис. Но спорта наделя. Аз ще чудя дали да не влезем в актьорско училище след 7 клас. Няма да сбъркаш. Аз ходя на курсове. Няма да сбъркаш. Щом си тръгнал в тази насока, няма да сбъркаш.
Няма да сбъркаш, това е моето мнение, по никакъв начин искам да ти влияе, но за мен лично е едно много... Само да ти обясня нещо. Мария Бакалова, добре познавате, Да. аз се познавам такова момиче. Така ли? Да, тя е от Бургас, даже мисля, че от нея роди, от моя квартал. Всички, значи, когато един човек малко почне да се отдава повече на изкуството, за другите става малко по-странен и различен. Така. Всички викаха, тя нещо по жаргон си окаже, тя нещо изчатка, отиде да учи надпис, Да. нещо изчатка. Да, но за да успееш да влезеш в всяка една роля, малко и много ти наистина трябва да си по-различен от останалите. Така че не трябва да се плашиш от това нещо. Моля? Има всеки си има черти такива черти. Абсолютно, просто не трябва да се плашиш от това нещо, според мен, ако го усещаш на правило. Ти каза, че Ники Илиев ти бил гост. Да. Аз го познавам от тези училища. Той каза също много хубави неща, такива за училища. Чак да го познавам, не, просто виждал съм го. Ами Ники е страхотен човек, аз съм си говорил, както в момента си говоря с теб, само че тогава бях другата страна. Да. И мога да твърдя, че това е един човек, който много минал през много трудности, защото нали, едно е да виждаме човек, който е на екрана, друго е да виждаме човека, който минава по червения клим, но съвсем друго да беше обувките човек. Не, много интересно бяхме седнали в една стая, наредени като кръг. Той ни разказваше като нас едно. Наравно седно с нас ни разказваше негови истории от неговия живот. Това е способността да успееш да увличаш хората. Да. Така че професионалист няма какво друго да кажа. Уникален човек и професионалист. Добре, сега имам един подарък. Ма нямам ли още въпроси? Имам още много. Добре. Не ти ще го отвориш. Много благодаря. Сега да го отворим, не? Добре. Айде, че се вълнувам. Аз съм като децата ми. Така ли? Много обичам, защото може би като дете не съм получавал толкова много подаръци. Това е И сега много календар, съм. не. Какво значение има? Напротив, аз пък си го искам. И вие, ако искате такъв календар, Балев дизайн може да ви направи. Много благодаря, между другото. Аз, между другото, да ти кажа нещо. Много се впечатлявам от неща, които даже са направени. Да ми напишеш една бележка и тук се впечатлявам много и ще се запази. Да. Това за мен са най-хубавите подаръци. Благодаря много за календар. Дори да е един такъв конец с кръст. Супер, бе. Я да видим. Това е твоята професия. Моята професия. Това Дори майка ми няма такава 100% мама има насока тук, нали? Не, тя дори не знаеш. Така ли? Да, аз ти казвам, може би, че ми знаели да кажа. Браво. Много ти благодаря. Ето да покажа. Дори тя няма такава Най-добрият шанс, барбер, има само че фризьорка. най-добрият барбер ми трябва да дадем на някой друг, аз със сигурност не съм най-добрия. Той тя не е. Със сигурност не съм най-добрия, но пък съм човек, който обича професията си. Със сигурен съм, че и тя обича, защото ще кажеш пак за нея. Тя също обича борбе, със сигурен съм. Така че ще се ползвам със здраве и когато я гледам се мотивирам. Добре. Много ти благодаря. Продължаваме за въпроса, нали, че ми стана интересно. Кой беше? Кой питам? Ако трябва да дадеш съвет на моите хора, какъв ще е той? Съветът, който искам да дам към моите хора е да не губят себе си, да успеят да се опитват да бъдат по-добри хора, да не забравят, че най-важното нещо в този живот е да бъдем хора, да си помагаме, защото човек до човек опира. Никога не знаем кога в даден момент кой ще бъде до теб, кой ще ти помогне и кой ще ти подаде ръка. Така че това е моят съвет към хората, да бъдат по-добри. И да не спират да вярват в себе си, да се борят. Да, да се борят, защото няма по-силна мотивация от това да имаш желанието да постигнеш нещо. Това е най-голямата мотивация. И да не знаеш да прекъсвам, и да не казват аз мечтая за това, Не. Мечтите са, трябва да имаш една мечта. Всичко друго са цели. Моята цел е да стана аз такъв. Моята цел е да стана актьор. Аз ще стана актьор. Не мечтата ми е да няма такова мечтата. Има неща, които ти можеш да направиш тук сега. Кой е актьор, който ми покажеш, кой има повече? Той има два крака, ти имаш два крака. Той има две ръце, ти имаш две ръце. С какво си по-малко от него? Да. Защо да не бъдеш и ти? Да. Това е въпросът, който трябва всеки един да се даде. За какво ще се бориш през 2025? То е простатъка. За какво се боря?
първо ще се моля Господ да не отнема никой от моето семейство, от моите близки, от моите приятели. И това ще се моля. Аз ще се боря за да успявам да се развивам, да вървя в правилната посока, да не губя себе си и никога да не спирам да помагам. Така ще кажа. Да. За какво да питам? За мен ще се бориш или? За теб дали се боря? Да. Не се боря, защото съм тук, Браво. значи се борим. Добре, много татуировки ще направим на Бебо, на Big Brother. Браво. Много ли я видяхте на живо? Добре, сега, да. Хората питаха дали има име. Не моята госпожа български. Тя разбра, че ще правя подкаст с теб. Да поздравим тогава. Само щици. М. Такива, Пита, много изрежете сега. Хейт покажа. Аз Няма да се направи твоето име, няма да се татуира твоето име. Обръщай ли внимание на такива хейтери? Аз не го приемам като хейт. Само едно нещо ще кажа. Всеки дава на света това, което има вътре в себе си. Да. Повечето... защо по никакъв начин не хейтя никой, нали, не пише коментари по никой, освен ако не е поощрителен. Да. Защо? Това е една много дълбока тема, която не искам да засегна. Аз преди съм говорил това нещо, но не в подкаста, в моя видео. Така че пак имам честа да го кажа при теб. Много е важно за мен хората да проумеят, че нали, при мен няма не е въпрос, за мен хейта не може да ме буди по никакъв начин, напротив ме мотивира даже. Нямаш мобилна психика. Въобще, то не е, че нямам, аз имам по принцип, но съм се калил да не обръщам внимание, да няма, защото ако дам крачка назад, това нещо ще завземе моето ежедневие, моето бъдеще и моят просперитет. Така че не обръщам внимание, естествено, че понякога ще натежават някакви неща. Въпросът е, че то не е засегнато моето обкръжение, моето семейство, аз нямам проблем. Само друго иска да кажа, нали, че за всички хора, които поставят нали, лоши коментари, защото сме живеем в един свят, в който много от хората, аз не ги виня даже, те се прибират изморени от работа, работят за смешни пари, подигравка с тях. Шефа му вика вкъщи, той се прибира вкъщи, чувства се като нищожество, смачкано от всяка жена му, скандали и се прибира той къде изби тези комплекси. Избива ги там, където никой няма да види, защото ти седиш зад една мишка, зад един лаптоп, зад един телефон и избиват комплекси по този начин. Един щастлив човек никога няма да избие комплекси, никога няма да напише лош коментар. Може да напише градивна критика, но не е лош коментар. Така че за мен това не са хора, които са щастливи и ако трябва да съм честен, аз съм моля за тях да успеят да бъдат щастливи и пак казвам, защото нали, сега пак ще ме засипат с хейт коментари. Аз съм моля нали, за това те да бъдат щастливи и да се поставят на мястото на други, защото окей, моята психика е силна, но примерно аз съм тинейджър на 16 години, примерно, и не знам как това нещо ще се определя. Мога да отида да самоубия даже. Може да... Сега ще кажа, пример, моята майка, когато влязах в Big Brother, въпреки че аз съм излязъл от къщи от 15 годишна, когато влязах в Big Brother, тя свали 6-7 кг. От стрес, какво хората говорили, какво било, няма как да се случи при мен. Но има хора, които са по-добри. Така че ти не знаеш по какъв начин с твой коментар и с твоите нападки ти не ще повлияеш на някой човек. Ти по-добре ли се чувстваш, ако сега съм си избил комплексите и съм писал някакъв хейт коментар и утре ме видиш по новините, че аз съм се самоубил. Примерно, колкото и грозно да звучи, по-добре ли се почувстваш? Така че трябва да се мисли много внимателно по какъв начин влияем на хората, защото знаеш, че давам пример Ивка Беби, извинявам се пак, че намесвам нали, други хора, просто ги давам за пример. Ивка, примерно, когато имаше една поредица от много жесток хейт още в самото начало, тя ме звънна, ревеше и ми каза какво да правя. Знаеш, аз викам, аз те предупредих, че това нещо ще се случи, какво да правя, не знам, не ми се излиза от къщи, изпадна в една депресия. Само че тя си на характер бързо успява да се справи. Но ако е човек, който е по-слаб характер, по-емоционален, не може да удържи толкова на ударите от хейта, със сигурност ще му повлияе. Било и психологически, било и физически даже, така че със сигурност не е окей да има. Не знам да дам един пример, после може да не знам. Да ти го дам за дете от нашето училище, една година по-голямо от мен. Така. И заради лоша оценка по математика, решение на живота. Ами това е проблем,
това е тежка тема. Което някои учителите понякога... Проблема знаеш къде? Проблема знаеш къде? В къщи. И сега ще кажа защо. Колкото нали грозно звучи. Аз също съм имал периоди в моя живот, който когато бях малко, колкото и нали, странно да звучи, аз наистина съм бил от 3, 4 и 5 клас, аз бях един от най-добрите по математика в Бургас. Ходих на олимпиади, ставал съм четвърти в България, нали, това е било доста преди доста години, вече ни остава, няма да спомням от това нещо. Но тогава, първо, когато по математика получих четворка или петица, аз ще не кажа, че математически гимназия съм учил след това. Но примерно 5-6 клас, 7, когато получа четворка или петица, за мен беше край на света. Да, но то беше, защото баща ми е много строг. И той ми каже, добре, аз не го приемах по този начин, той ми каже, добре, аз знам, че можеш повече, защо имаш толкова? И то при мен стана чувство на неудобство, че аз имам четворка. Че ги предавам едва ли не по някакъв начин, защото те знаят, че аз мога. И ако съм с по-слаба психика, според мен всичко вкъщи трябва да... Оценките не са най-важното нещо. Да. Даже мога да кажа, че въобще не са важни. Важно е детето да може да влага, защото ти може да имаш шестица, да го припише чат GPT, вече какво ли няма. Да. Бам, пише го и имам шестица, браво, браво, моето дете, браво, оценките шестица. Това дете като нищо не знае. Нали по-добре да има 4, ма да се прочел урока, И да се... 4 дойде да си изпее урока на бързо. Това вече е цялата система. Ако тръгнем да говорим, няма да не стигне до утре подкаст, защото аз също съм завършил за учител. Да, само че нали треньорски и спортен, да. Тоест учител по физкултура, но няма значение. Аз пак имам психология и детска психология. Но като цяло това вече, за жалост е кадрите, които издава нали, майка България, не са достатъчно адекватни и качествени. За жалост. Психологията интересно ми е за учене. Да боравиш с... По принцип, аз малко бях по... Много е полезна, даже и за бизнеса много полезна. То са на цели книги, нали, жестикулиране, абсолютно всичко, да. Но като цяло, аз съм честен, преди, когато нали, с бившата ми жена бяхме заедно, понеже тя имаше психологически проблем. И доста често ми се налагаше да чета за психологията, да бъда психолог. Да си говориш с нея. Да успявам да вникна в нещата, които тя иска да ми каже, да успея да дам най-добрия съвет, да успея да взема най-адекватното решение и никога да ни... Защото много е важно в такива моменти човек да разбира човешката психика и да подкрепя, а не да напада, защото аз съм допускал грешки, които съм нападал, а не е бил правилно. Но човек се учи своите грешки. За мен психологията е едно уникално наука. Това не е една наука. Аз имам много общ език с психологското училище. Вече във всяко училище, ако не знаеш, има психолог. Това е много... От една страна е супер, от другата не е толкова добре. Хубаво е да има, защото много млади деца за оградени сме един свят, в който всичко е много бързо и лесно достъпно. Това пренаситено ежедневие по някакъв начин нали, блокира и разрушава менталната нагласа на всяко едно дете. И е хубаво да има такива хора, но не само да се взимат заплатите, а да има адекватно да го правят за пари. Абсолютно, да не е само за пари, да се обичат работата, да видят когато едно дете има проблем. Примерно виждат го, че е по-затворено, че не иска да контактува толкова много, значи има някакъв проблем, трябва да му се обърне внимание, за да може нали, естествено да му се помогне на това дете, защото някога края може да е фатален. Много млади хора се минаха, което... Добре, ти жалиш ли човек, който не е завършил психология, да прави консултации в интернет? В интернет всеки един е треньор, фитнес треньор, всеки един ще разбира. Всеки е малко тук като Любо Каменов, като Емил Каменов почнах. В интернет всеки може да е всичко. Да. За мен, даже в моята професия, аз съм учил 4 години, минал съм през анатомия, през кинезитерапия, през биомеханика, биохимия, спортна медицина. Кинезитерапия. Да, абсолютно. Биомеханика, биохимия, ще разбере се дори. Биомеханика, биохимия, спортна медицина. Аз съм учил 5 години. 4. Окей, така ще сравниш моите знания с някой, който е изкарал един сертификат за 2 месеца и половина. Те са 4 години, те са 2 месеца и половина. Обаче България тези неща не се гледат. Примерно от YouTube или някой тренира от 2 години,
и край вече треньор. Но ти си играеш с здравето на хората. Психиката, психолог, всичко много разбира. Ти си играеш с психиката на човека. Ти си мислиш, много разбираш. Окей, разбираш си, има идеи, влияе на другите хора, защото не знаеш каква посока ще влияеш. Най-добрият психолог знаеш кой е. Искаш да ти кажеш? Да застанеш срещу огледалото, да погледнеш, да кажеш ти и ти. Кой е виновен, ти си виновен. Кой ще промени нещата, ти ще промениш. Огледалото е най-добрият психолог. Това е много интересно, което каза. Аз преди съм глупав човек, само глупави неща. Много интересно ще казваш. Някой човек се обърка, да ни развалям образа. И преди това, че не се притесняваш, че аз го водя подкаст. Защо? Но за мен, как да го обясня, аз искам да давам. Не е такъв много злобен човек, защото аз преди те губих с много хора. Много злобни хора имаш. Които в интернет са... Ти ми задай въпрос на мен. Аз да задам въпрос. Добре. Така. Добре. Ето ти си един млад човек, който видимо е амбициозен. Ще задам въпрос, който ти ми зададе за мен, само че удължа периода. Как виждаш себе си след 10 години? Аз как? Да видя какво ми харесва на мен, да видя какво ми прави, какво ми доставя удоволствие, какво ми харесва да правя и да правя това, което харесвам. Ти като адвокат ми го завърте. Ами не, така просто го казах. Да знам какво ми харесва, да пробвам много неща, да се преустановя това, което ми харесва. Аз знам кое не ми харесва. И вече едно правиш, да се направя на един списък, какво съм пробвал и кое не. Да си кажа кое ми харесва и кое не ми харесва. Тоест нямаш точна насока. Аз знам като насока какво искам. Така, но знам какво не искам. Политика. Такива неща много... Да рече съдя. Да рече теб съдя. Да, защото Господ е този, който ще ни съди. Ние не можем да съдим. А според Библията не може да съдят хора. И аз това го изпълнявам и не искам с политика. Със сигурност. Да. Добре, ето ти ми каза преди малко, че нали, мислиш си да не за актьорско майчество и така нататък. Защо да не се видиш след 10 години, да отида е така седна, е така се опъна. Да влизат. Така, днес ролите за вас и в кината. Ето, да те гледам примерно. Защо? Защо да не? Добре. Найди, пожелавам те това. Благодаря. Пожелавам те до 10 години да снимаме заедно. Айде. В кината? Да, в кината. Дай Боже. Това ти казвам. И да седим и така двамата, да дадем пуканки да се гледаме. Добре. Чакай сега. Известен часов ли си? Моля? Мислиш ли, че си известен? Сега ще влизам в една друга тема. В България за мен известни хора, популярни, разпознаваеми, да, но известни хора. Ние имаме точно 10 знаменитости. Това са хора като Христо Стоичков, Мария Бакалова, Карлос Насар, моят приятел. Христо Стоичков. Аз го казах. Христо Стоичков, Карлос Насар, Димитър Бербатов, Кубрат Пулев, Мария Бакалова, Адмен Назарян, да, естествено. Едмонд Назарян, защо? Синът му. Да. Той ме гостува, между другото. Така ли? В предаването ме гостува Едмонд Назарян, да. Мога да ги повлиш на 10, на над с ръка. Такива от Ергена, от... Не, това не са известни. Някой ми каже, за мен ти си известен. Познат, че известен ще познава някакъв кръг от такива хора. Днеска си известен. Да, това са глупости известни. Ти Ергена гледаш ли? Налагаш ми се да гледам, защото бившата приятелка беше вътре. И така. Вътре ли? Беше вътре, да, и... Не искаш да ми кажеш. Не искам, да ти кажеш, че ми е бившата. Не искаш да ми кажеш. Не сме заедно вече от няколко седмици. Така че да, гледах Ергена по принуда до някъде. Добре, сега от Big Brother, така всички са на Беба Пичек слуша ли? Много десен Пичек. На Беба, да? Ми ги кажи, много хора смятат, че е хубав, много хора не смятат, че не е хубав. Значи, не ме питаш правилния въпрос, сега ще кажа защо. Първо, аз съм супер пристрастен и съм супер зад гърба и за мен каквото решение да вземе, за мен е най-правилното. Защото тя е супер интелигентна жена, амбициозна най-вече и знае как да се изиграе картите. Щом е предприела това действие,
както гледам има успех, така че по-хубаво. Тя е амбициозна, иска да прави кинти в момента, това е нишата, в която Харесва една... и го прави. Да, харесва и го прави. Ево, аз съм за. Браво. Даже ще станем колеги скоро. Добре. Ама аз съм в друг жанр, не съм чал. Както имаш салоните, имаш салон. Да, Друго там не е. си Говоря, пошъл. че сега Си- подготвям една песен, тя е рап. Аз имам рап песни, в принцип, но това хората не са запознати, но да, имам с мои текстове и всичко. Са през годините, само повече любителски, докато сега смятам да го направя по-професионално, да. С хора, които са се доказали вече, няма споменаване, да. Добре, ни кажем. Да. И как спрява една песен, какво трябва? Както се прави един подкаст. Желание. Желание. Желание, много голямо желание. Така. Какъв е процесът? Процесът е, че имаш ли желание, дали първо ще имаш инструмент, т.е. ще имаш музиката инструментална Да. и после ще почнеш с текста или обратната. Имаш ли го желанието, даже да чуеш някаква мелодия, сама картината се нарежда Да. в главата и вече оттам. Това е като аз както пиша книги, защото аз пиша криминален роман. Как го пиша? Много неща. Еми, Книги, песни, филми. детето чудо ми къде е малък, Добре. нищо не стана от мен, обаче Да. да, примерно когато пиша романата, на момента си ми идват нещата и си ги редя. После даже спирам, връщам 3-4 страници назад, прочитам го цялото, да видя как е систематизирано Как и върви? продължавам. Да. Добре, това е много интересно. Сега, друго. Между другото, лятото, живот и здраве, трябва да излязат и двете части. Те са две глави, искам да пусна първо едната и след около месец ще пусна втората. Добре, си Вече прочита. съм договорил с доста книжарници. Надявам се всичко да е както трябва. Доста, така, има за четене. Добре, значи ще го чета и всичко това беше подкаста. Не беше нещо дълго, ама смислено. Да се Аз говори. смятам, че мина супер, но да направим един завършен. Добре, обаче само да кажа, не говорих нещата, които хората толкова много искат да чуят. Говори. Аз Да, не мен май... има вълнова, да знам. Не, всяко нещо, което искаш, аз ще го говоря. Давай, ако искаш, давай среден 5 блиц въпроси, които хората ги вълнуват. Няма проблем. Аз бях дали ще заедно. Давай сега. Снимаме, нали? Добре. 5, 6, 12, снимам. Окей. Първи въпрос, блиц въпрос 5. Айде, давай. Аз бях заедно ли ще? Заедно сме в живота и ще бъдем до края заедно, но като приятели. Добре, какво да ти питам? Не знам, не се сещам. Те хората това ги вълнува главно. Добре, сега друго да питаме хората, които ги вълнуват. Колко съм висок? 2 метра. Това е често. Баща ми е 1,93, кикбоксер, голям мъж. Аз съм 1,73 Ти сигурно. на фитнес ли ходиш? Аз съм практикувал много спорт. Аз съм много скаран с спорта. Много различни типове спорт съм практикувал. Като много рано почнах с щангите и може би 12 годишен бях, 13. И така малко прекъснах растежа си. Да. Защото сега влизам в една друга, но нивата на тестостерон станаха по-високи, отколкото трябваше да са и се калцират ставите краища, как да няма че. Но въпросът е, че 1,73 съм. Да, и трети въпрос, 30 години ще пак да измисля това, което са Айде. аз, добре. За какво друго ми говорят? За кривокрак. Съм бил кривокрак, нали? Това другия хейт. Си. Много леко съм и това от футбола едно време, когато съм играл в футбол. Ти става така краката? Да, те не са чак така, ако ще мога да ето изправят се, не са чак така. Не съм. Ама нарезат това също му мъзъкът. Не съм бил ездач на коне, обаче пък заради футбола така се случиха. Ти сега беше в бягство към трофея. По пътя към трофея, Да. с селянката. Да, там също играх футбол, само че аз съм 95 кг. Като играх футбол бях 60-70 хайде. И Победи 25 този кг. Томката Илиев май. Томката Илиев, да, отстрани го и него. На 5-то място станах. Тогава мисля, че съм 10-ти, станах ритъм. Между другото, сега ще влизам в едни други реалити, в едни други формати. Така че със сигурност ще се видим по други боли. О, още. Да. Добре. Айде, нека да го закриваме и така. Аз искам да го закрия. Добре. Давай, даваш ли ми частта? Добре. Добре. Първо да кажем да напоследва тебе, хотел Емпориум и мен. Това. Така. Даже ще дойдем и така заедно. Едно послание да направим. Скъпи приятели, никога не спирайте вярата в себе си, никога не спирайте да се борите. Давайте пример със себе си, както прави този младеж тук, до мен и най-важното е бъдете добри хора и правете добро. Целувки. Чао. Айде.
Благодаря.